Радослав Бимбалов слушаше с а, интерес това, което а, казва Спасимир Домарадски. Преди да говорим за българските теми, какъв е вашия коментар за всичко? Нали чухте, общо взето посланието е времето на мира завърши. Веднъж 2014, веднъж 2022. Да, ние напоследък все по-често разгръщаме Оруел и се чудим, чели ли сме неговата книга 1984 или не сме я чели. Или ако сме чели, разбирали ли сме. Но още по-сериозният проблем е, че ние май не, не помним историята или не, не искаме да се обръщаме към историята. Защото това, което се случва в Украина в момента, се случи първо в Чехословакия, когато Хитлер реши, че му принадлежи една част от тази държава и отиде да си я вземе. Судетите. Да, и Европа тогава не реагирала. Някак приела това за нормално. И след това, когато Хитлер нападна Польша от, от едната страна, от запад, от изток, там влезоха бълшевиките. И това в момента, което се случва в Украина, е нахуване в суверенна държава. И аз не, не мога да разбера, и, и, и това от, от, още от първия миг, в който се случи, а, не мога да разбера как някой може да бъде на, на страната на Русия в този миг. Защото когато има една агресия, когато има оръжие, ако не си от страната на жертвата, т.е. от към цефта, ти си от страната на спусъка. Толкова е просто за мене. И това, което папата днес направи е да застане по някакъв начин от страната на спусъка. И аз не намирам никакво извинение за неговите, дори не възприемам трагично изпуснати, а нарочно изпуснати думи. Мислех, чак накрая да говорим за вашия бъдещ роман, в който разглеждате темата за състраданието, но ще обърнем разговора. Явно е, че една голяма част от българското общество няма състрадание. И не е само към украинците, Липсата на състрадание в България е много голяма към нарязаната с нощ дебора, към, дори към хората, по, които карат по пътищата. Да не говорим за хората в домовете за възрастни, да не говорим за психиатрите. Състраданието липсата му не е само така, не е само осветено от това, което става в Русия, но то може би, в Украина, но то може би е най-силно. Вижте, аз не мисля, че това е някакъв български синдром. Мисля, че се случва навсякъде по света в момента. Е много видимо. Онзи ден гледах а, някакво интервю с последователи на Тръмп. А, им задаваха въпрос Вие какво мислите? Путин има ли право да влиза и да убива в Украина? И някаква жена беше, възрастна жена с бели коси, която каже, изобщо не ме интересува това. Да прави каквото си иска. Не ме вълнува. Това не ме касае. Дебелокожието, което развихме, е наистина сериозно. И то се случи много бързо, някак много бързо ние се променихме. Аз за това и тази книга, която сега завършвам, именно това се опитвам да вникне и да, да потърся причината за това и поне според, според моите възгледи причината е чисто еволюционна. Ние като сапиенс, като homo sapiens, еволюцията ни не е приключил процес, това е повече от ясно. И тъй като променихме много драстично средата си, сами си променихме средата, сред толкова насилие, кръвопролитие, войни, расизъм, нацизъм, ксенофобия, каквото искате сложете в тази тенджера, след, сред толкова много ненавист, която има в нашата среда, единствен начин да оцелеем е като станем по-дебелокожи. И за съжаление, дебелокожите в наши дни прогресират, те успяват те се развиват по-успешно. Тези, които са някак по-чувствителни, които изпитват повече съпричастност, на тях им е по-трудно. И това звучи малко антиутопично, и моята книга все пак до някъде е антиутопия, но това от друга е роман, страна, да, да, това е роман, но от друга страна е и много тъжна констатация за, за състоянието, в което се намираме, нека да кажем, не само българите, а човека като цяло. Uh -huh. а, това какво послание е за младите? Не обичам тази дума, но така или иначе за новите поколения, хайде така да ги имаме, нали? те са именувани по различен начин, тези нови поколения. Един умен човек казваше, че демокрацията ще бъде спасена от новите технологии. И по някакъв начин му вярвам, въпреки, че новите технологии и мрежите нанесоха Страшни поражения. Или поне откриха истината. А, знаете ли, в последното столетие ние се опитваме да превърнем машините в наше подобие. Тоест да, да ги накараме те да мислят като нас и мислят, че малко по-малко го постигаме. И също време, но докато правихме това, ние самите се превърнахме в машини. И това е част от големия ни проблем. Но ако говорим за младите, а, те според мен имат шанса да не помнят какво е било преди. И това е техният шанс да се справят с живота, който в момента Като е, се променя. Разбира се, точно така е. А, ще ви, само това ще кажа и то според мен е важно, може би във връзка и с папата днес. А, понеже в тази книга, която довършвам, аз се осмелявам да говоря от името на Бог. А, и това звучи доста смело и малко нахално. А, но мисля, че не е случайно. Защото ако всеки от нас си даде сметка, че има право от името на Бог да говори на себе си и да казва някои неща на себе си, може би ще станем малко по-добри. Единственият шанс, ако се опитаме да потърсим отново човека в себе си, да потърсим емоциите, да потърсим чувствата. Това, е, това ще е сложно, но би могло да се случи. Това какво общо има с младите? Защото оттам от там тръгнахме с въпроса. Ами, ако не се стараем да им гасим кранчето, което ние запалихме, ако ги оставим те да се развиват по начин, защото ние малко ги мерим по нашия ръшин, mm -hmm. и това е нормално, всяко поколение смята, че идващото идва с влушено качество, и ние така мислим за малите, ако ги оставим те да създадат своят своя свят по начин, по който те го разбират, без да се опитваме да им вменяваме. Нашия. Доколкото е възможно. Доколкото е възможно. Може би това, това е шанс и те ще го намерят. Аз вярвам, че расте едно, едно страхотно поколение. Колко пласт има сега тази българска криза? Виждате, има едни преговори. Има много странното очакване на... В очакване не на ГОДО, на, на магницки. Има забравеният, значи очакват годон, но забравят турски потоки пътната карта. Да не говорим за ботаж, защото има една комисия, която вади страхотни кирливи ризи на Радев и на Капитан Катамаранта. Колко са кризите в момента? Основната и най-голямата криза, която България има е заложническата. Ние наистина сме заложници, и като казвам, ние ние всички сме заложници на една група от хора, които се опитват да запазят и да съхранят себе си по някакъв начин в сложната ситуация, в която се намират. Тази ротация, която в момента ни се предлага като много сериозен скандал, само допреди не, не, няколко... Не, не е скандал. Извинявайте. Да. Нали видяхте колко спокойни да, са и Мария, Габриел и Денко. Сега да. върви, но изведнъж избухна. Аз това искам да се очудя тук пред вас. Как така изведнъж тази ротация стана толкова проблемна? Е, Борисов я направи. Тойто Тога, Кой скачаше кога Корежне? я направи? Да се замислим кога я направи. Когато изведнъж се оказа, че ние имаме драматични проблеми в е, правосъдната система и съответно във всички е, институции, след като случайно, аз мисля, че по случайно това не беше предвидено, някой е, уби този човек с. Е, Заистен нотариус е, да. Изведнъж, когато а, се и, случи това, не, не знам дали го казах в началото. Да. Инспектората към Висшия съдебен съвет, а, оставете, че като проверил имуществото на 14 висши съди и магистрати, само при един или при двама открил несъответствие, но инспектората сега бил чул. Името на нотариуса. Разбира Те, се. Нали, и за черничкия беше. Те, така са, е? Те са били и за толкова златам. заети, че не са имали възможност да, да чуят това. Изобщо не е минало по ушите им. Това е същото като с тефтерчето, с инициалите ДП, които се оказаха държавно предприятие. Но аз искам да добавя още нещо. Не стига това с ротацията, че го направиха на скандала. То не беше и нямаше защо да е. Сега вадят втора карта и втора много шумна карта. И тя е картата с бежанците. Но тук вече си играят се с огъня. Не за друго. Знаете ли, в България ние нямаме реален проблем с беженците, нека да си го кажем. И тези случки от последните дни не са свързани с... с е, мисля, че само една от тях е свързана с беженци и тя е, е криминална случка в един лагер. Останалите две случки... По нямат, и така Витушката нямат нищо общо с бъженците. Дори Алик Бегов го призна днес. Но това, което в момента се прави, подклажда се отново това напрежение, това оставя дълбоки, много трайни последици българите. Ние се превръщаме сериозно в ксенофобска нация. И това ние никога не сме били такива. Аз съм родом от Пловдив. Ние там сме расли в с, арменската много... махла. Много арменската, еврейската, циганските махали, прекрасни а, деца, с които аз съм расал и с които ние сме общували съвсем нормално. Сега започваме да, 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 да създаваме в българите усещане за да не приемаш различния, да изключваш тези, които са с различен цвят, на вяра. Това не е присъщо за нас българите и се опасявам, че в момента разиграването на тази карта поради изключително нечисти цели свързани с европейските избори, основно, ще нанесе много дълбоки вреди в българите. Забелязвате ли, че навсякъде е така в Европа? Разбира се. Нали, забелязвате Разбира че се. говорителите на, на Кремъл в България, които свалят опорките, те за това говорят. Те не говорят за Газпром, Буташ и така нататък. Те говорят за ЛГБТИ, те говорят за мигрантите, които ги няма. Те говорят за зелената сделка, за да подкокоросват земеделците. Оставете ги тях. А защо самия президент се включва в тази е, как защо? А, полемика? Това, всичко, това всичко е срещу върга. безобразие. А теменушка Петрова или Петкова, Петкова. да ни объркам фамилията, днес а, по телевизията каза беженската криза. Ние нямаме такава криза в България, дайте да се разберем. Нямаме, измисляне. Както беше, нали, видяхте, героя, това е, това е криза Аладинко. Разбира се, и, и се оказа след това, че въпросният е Динко а, на камионите, защото той си върти да. иначе много хубав а, бизнес. Няма застраховки, няма не знам си какво, няма винетки и така. Тоест, колко пъти може това да, да мине? Тъй като вече 5G е въведено, сега, какво джендърите ли са на дневен ред? Ах, много, е, много, е, страшно това, че играят си с нагласите на хората. И аз като човек, който се занимава с комуникация почти цял живот, искам да ви кажа, че най-трудно се променят тези дълбоки, чисто човешки нагласи, когато става дума за това кого мразиш, кого обичаш, кого приемаш, кого не приемаш. Това веднъж променили се, много трудно се влиза. До ден днешен хората, които са били част от нацистския режим, убедени нацисти, до ден днешен те не вярват, че е има концентрационни лагери. До ден днешен те са убедени, че всичко това е една голяма измислица. Изобщо не, не са били убити 6 милиона евреи, 2 милиона от тях разстреляни в упор. Изобщо си мисля, че това не се е случило. И тези хора са увредени психически. Те, те не са участвали в, в, в режима по друг начин, освен с главата си. А, а, знаете ли, искам да ви питам, очаквате ли санкции по Магницки, но като говорите за това за, и за хората и за българите, че вярват в една претоплена манджа, защото а, това с мигрант, те ясно. Те, те бягат с спринт през България. Не им се стои тук по разбираеме и срамни за българите причини. Но вижте. Миналата седмица Франция вкара абортите в конституцията си. А, утре ще говорим с Боян Радойков от Париж. Президента Макрон предлага закон за края на живота, за да има евтаназия, за старческите домове. Дори за в България темата за проституцията, да не говорим за хазарта. Виждате ли какви теми никой не ги включва в радарите си? Това е... Това е как го обяснявате това? Тези теми, които разделят най-много обществото в съответната територия, се използват в момента. За нас, българите, очевидно тези теми бяха в началото COVID. Ние там се разделихме много рязко. След, сега вече тази тема ще бъде с бежанците. Избира се тази тема, която може много драстично да, и диаметрално да разцепи обществото. С цел с цел да се облагодетелстваш. Нали, старият принцип разделяй, владей, не сме го измислили ние. Това е начинът по който може да се управляват масите. И друг, другия начин е, естествено, през медиите, използвайки грамотността на хората, колкото и да е странно. <към> защото ако на времето са ни управлявали, защото сме били неграмотни и а, са използвали тази неграмотност, сега използват грамотността ни. Тоест, ние можем да прочетем едно изречение, и това, че стигаме от главната буква до точката е напълно достатъчно. Затова ни, как да кажа, водят ни с заглавия. С фалшиви новини. Разбира се. А, какво очаквате, ако влезем така в а, злобата на деня, да завършат тези преговори, да има нови българи по Магницки? Там примката, може би, около Борисов се затяга, защото това с турски поток не е случайно. А, вижте, не смятам, че ще има и нови избори. Сега няма да има избори два в едно. Не ми се струва, че основните играчи в политическата схема имат желание от тези избори. Смятам, че ще се разберат. Въпрос е на каква цена. Тук твърдостта, която проявиха ППДБ, много късно проявена твърдост, бих искал да кажа. Тази твърдост трябваше да, да я чуем, да я видим много-много отдавна. Тя е малко късно проявена, за щастие я има. Дано да я запазят. А ако не запазят тази твърдост, ние ще продължим да виждаме как а, дерибействат. А, Борисов и Пеевски ръка за ръка. Това е вече неприемливо за, за българите. В България дефицитът наистина е много сериозен от дълго време. И ако продължи по този начин, не знам как ще го понесем. А в същото време, това, което се говори за Магницки, не знам дали ще дойде нов списък. Сигурно никой не знае. Дори тази дама професор, която е пуснала някак случайно по телевизията този слух. Но дори и да дойде, какво от това? Та ние всъщност имаме човек, който беше уличен по Магницки, който е един от основните двигатели Пеевски. на. Да, Певски, той, той е лидер на партия. Той е феномен, той е човек, който управлява процеси, взима решения. Всички медии се подреждат пред него всеки ден, за да го гледат. Това е дълга тема, господин Бимболов. Те медиите са там, въпросът е кой как. Аз не Говори, ги обвинявам кой... тях, да. а, Но а, тъй като споменахте за демократичната общност и твърдостта на ППДБ, а, имаше национална конференция на Да, България през а, този уикенд. Първо се говори за създаването на граждански борт, второ за евентуално обединение. Какво, какво може да стане? Това всичко с поглед към евроизборите и следващите парламентарни избори. Вижте, процесите, които текат в така наречената демократична общност, те са отдавна. Там и все пак в тази формация Демократична България има три формации, които са обединени. След това заедно с ПЕП. ПЕ. Много сложно е това. Още когато се създаваше това обединение, беше на всички ясно, че ще е сложно. И ще се движи сложно. Ще бъде тромаво. Но тези хора, според мен, аз, аз не крия, че съм техен симпатизант, но те правят грешка след грешка в комуникационен план. Например? Например, че оставят празни пространства там, където трябва да бъдат, там, където всички теми важни, по които трябва да говорят първи, те си изказват след пеевски. Това или изобщо, или изобщо мълчат. Всички основни теми, по които ние трябваше отдавна да имаме разговор, темата за това колко е важно да влезем в еврозоната. Проспива се, все още се бави, все още не е тръгнал този разговор. А, те първа ще видите, че като мина сега истерията по евроизборите, това ще стане основно и ключово, но ще бъде много късно, ако чак тогава започнем да убеждаваме българите, колко е важно да влезем в еврозоната. Така не беше обяснено добре и Шенген. Какво се случи, колко беше важно да направим първата крачка, колко тежка беше тази крачка. Аз симпатизирам на Академик Денков изключително много, защото смятам, че за първ път имахме, и се надявам пак да го имаме следващия път, един премьер, който не просто е възпитан и интелигентен човек, скоро не сме имали такъв, много отдавна не сме имали такъв, но и човек, който умее да отстоява позициите си по-много правилен а, дипломатичен начин. Трябваше този човек да бъде... Като говорите за да. комуникационните дефицити, нали, забелязвате как под сурдинка, сега, може би, за да не се развалят а, разговорите за новото правителство, се коментира темата. Не се коментира, всъщност, темата за Турски поток. И за пътната карта. Ами, дори и за бутаж. Да, а, наистина, това, това е срамно. Аз смятам, че това, което се случи с тази пътна карта, а, ще бъде много тежко петно върху България. Както и да приключи това, те не могат да го заметат. Това е повече от ясно. Ще трябва да... Тя трябата си е тук. Тя трябата си е тук. Тази цев, която опъна Путин през нашата територия, за наша сметка. И тогава гледахме тези арабски строители, които владееха единствено и само руски и се чудехме сега този поток какъв е. Турски ли е? Руски ли е? Борисов не убеждаваше, че е балкански. Дори на документите си пише турски поток. Да. Пораженията, включително и за демократичната общност, от това преглъщане. Демократичната общност беше разбита целенасочено от тези, които управляват, както казах аз, заложническата криза, защото те също са заложници на, на тази шепа мафиоти. И демократичната общност ще страда дълго време. Това е моята тъжна констатация.